Ти си звезда. Ти не си само физическото си тяло. В теб има много повече. Но това, за което говоря, е невидимо за очите. Затова, може би, не подозираш, че е в теб. В теб има частичка от Твореца. В теб има божествена искра, която ти, ако решиш, може да запалиш в себе си и да озариш всичко около теб. Даден ти е избор и винаги си имала избор. Ти винаги сама избираш по кой път да тръгнеш и задължително имаш поне две възможности. Ти сама трябва да избереш и твоят избор ще определи по-нататък каква ще е съдбата ти. Нищо не е написано предварително. Ти сама пишеш сценария и можеш във всеки един момент да отгърнеш нова страница и да започнеш да пишеш нов сценарий. Ти си звезда. В теб има божествена искра. Точно същата искра, която има и във всеки един останал човек. И всеки сам решава дали иска да запали тази искра в себе си, да я поддържа жива и да я превърне в мощен огън, или да я изгаси.